Ето виждаш как един самолет каца на летището в Ница. Хотела, който съм е съвсем, съвсем до летището. Най-голямото летище на Лазурния бряг. Ето го в момента. Касна вече на пистата и се придвижва леко в моята посока към хотела. Летището в град Ница и крайбрежната улица, която е пред хотела. От това, което виждам, мисля, че е приличина, да, оранжев е на самолет на EasyJet. И отзад е морето. И пред мен има една радица тук, хубави частни скъпи джетове.